Brava. Веси. Стане на Веро. Ай, дай ми нещо, този драж. Ще играе в футбол. Той искаше да откъсне тук. Абе, братоветке! Братоветке. Калиски, е? Я последна телевизора, аз се гледам. Аз па нямам кабел, забрех. Я трапа да гледа телевизор. Хе-хе, виждат ти са в носа с поли. Има ли нещо в живота? Не, пускай! Това няма нещо в живота? Не, ма, бе. Добре. И на хотела. Който иска да сяда, насочил съм към масата. Я си вика, къде си ти избяга? Дядката за тервил нещо е той.